Това може би е най-безопасният мотор в света. Без значение дали се удари в кола, стена или нещо друго, този мотор просто няма как да падне. Въпреки че има само две колела, поддържа перфектно равновесие. Широк е около 1 метър и тежи около 360 кг. Като всеки обикновен мотор, спокойно побира двама души, но ето я необикновената част. Каквото и да правите, да го бутате, дърпате или удряте, той няма да се преобърне. Причината е, че вътре има две жироскопични перки, които се въртят с висока скорост и поддържат баланса му. Освен това, използва автоматичен честотен модул, който гарантира, че моторът винаги остава изправен. И е бърз. Ускорява от 0 до 100 км в час за само 5 секунди. Този мотор вече се продава в няколко държави по света. Ако не следваш истинския хъсъл, вероятно никога повече няма да ни видиш. Ако ни следваш, поздравления, развиваш се всеки ден.